Продължаваме с спортните теми в емисията. Байерн Мюнхен победи с 3 на 2 Барселона в среща реванш, но за финала се класираха каталунците. В първия матч, водени от Луис Енрике, тим спечели с 3 на 0 и с общ резултат 5 на 3 продължава. Съперникът на испанците ще бъде определен тази вечер в другия полуфинал между Реал Мадрид и Ювентус. Преди седмица италианският шампион победи с 2 на 1. 11-годишните момичета на Шумен 98 спечелиха сребърните медали на финалите на държавното първенство по хандбал, на които нашия град беше домакин. Шумен беше домакин на финалите на държавното първенство по хандбал за момичета до 11 години. 6 отбора си оспорваха титлата и призовите места. Възпитаничките на тенюрките Галя Александрова и Цветелина Стоева от Шумен 98 излязоха първи в групата си. Те победиха Левски Стражица с 10 на 6 и завършиха наравно 10 на 10 с Етър 64. В другата група първи станаха момичетата от Бъки Габрово, следвани от Васил Левски Нови пазар и Ловеч. Заради нередовна картотека обаче отборът на Етър 64 беше дисквалифициран. Така в единия полуфинал играха Бъки и Левски, като отборът от Габрово победи убедително и даде сериозна заявка за първото място. В другата среща, един срещу друг застанаха отборите на Шумен 98 и Васил Левски. Интересно е да се отбележи, че според регламента в състава могат да бъдат включени и 4 момчета, а е предвидено през второто полувреме да играят други деца, за да се даде възможност на всички да се изявят. Гостите поведоха, след това дъщерята на бившия вратар на мъжкия отбор на Шумен Сашо Христов, Натали, вкара 2 гола. Един добави Белла Стоянова, а след поредния гол на Натали резултата стана 4 на 1. Васил Левски обаче не се предаде и стигна до 4 на 3. След почивката много добри изяви на шуменската врата имаше Валентин Трайков. След изравняването за 4 на 4, момичетата и момчетата от Шумен 98 успяха да наложат волята си с много тичане и добри технически изпълнения. Те победиха с 9 на 4. Цели 6 гола вкара Натали Христова, а по един добавиха Антония Андонова, Белла Стоянова и Стефан Георгиев. В матча за третото място Васил Левски спечели срещу Левски Стражица с 5 на 0 и се окичи с бронзовите медали. Поредното признание за тенер Галина Пламенова, която години вече работи с децата в Нови пазар. Макар да започнаха плахо срещу много добре селектирания и натрениран отбор на Бъки, шуменки не се отчаяха дори при резултат 3 на 11. Тук, разбира се, беше и тактическото надиграване на тренерските щабове, които трябваше да изберат с кого да започнат и с кого да продължат срещата. Шумен 98 загуби големия финал с 10 на 19, което означаваше поредна титла за Бъки при подрастващите. Второто място и сребърните медали пък са доказателство, че Шумен все още е хандбален град и неговите деца могат да бъдат сред първите в България. Тази седмица в зала Плиска 8 отбора от цялата страна ще играят финалите на държавното първенство при 12-годишните момчета. Треньорката Цветелина Стоева коментира, че това призово място допълнително ще мотивира малките хамбалиски да останат в залата. Финал го очаквахме с голямо нетърпение, задоволяване напълно. Тъй като сме в зоната, в нашата зона Черно море, сме само два отбора и нямаме специално мачове с други отбори, нямаме контакти, с които да се срещаме през годината и сме радостни сме, че станахме и втори. Втори на държавно първенство, сребърни медали, то си е постижение и ми се струва, че отива на шуменския хандбал. Да, и особено, нали, като си има предвид, че името Бъки, че финала беше с тях, но децата са освободени, не знаят още кои са Бъки, какъв е силен клуба и колко много се работи там. А знаеш, че по принцип момиченцата са си възпитанички на ученическа спортна школа Хан Крум Шумен и тренират от октомври месец, което тренират по два пъти в зала Плиска. И не са им достатъчни даже и тренировките, но ще си помучим и сега и лятото, колкото се може повече да ги усъвършенстваме. Как намирате деца за хандбал? Лесно ли? Запалени ли са? Идват ли да гледат жените, примерно? Определено в Шумен е малко трудно, защото сме много спортове и се разводняват децата, но от малки като тръгнат, тия са още неориентирани. Тръгваме от втори, трети клас да ги събираме и са още неориентирани, нали? Но последствие всеки се спира на спорта и за сега се умамяваме, си набавяме необходимото количество. Което да прерасне в качество, дай Боже. Да, и в качество и горе-долу си търсиме, нали, перспективни деца, наблюдаваме ги. По училищата имаме тренировки, които провеждаме много за съдейство на много директорки, за което благодариме. И най-вече, понеже нямат в школата спортен календар, и затова ги допускаме да участват към
клуб Шумен 9-8, за да могат да направят мачове и да ги видим как израстват. Юношите старша възраст на Шумен 19-29 утре са домакини на Черно море в матч от предпоследния кръг на първенството в зона Варна. Срещата е от 17 часа. Връстниците им от Шумен 2007 гостуват на Аксаково. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.